Еба си майката, абсолютно нищо не виждам. Бип. Така ми блести в очите. Не в очите, в огледалния асфалт, където имаме тук, в Да България, в Да София. Значи, по принцип съм пуснал камерата да снимам уж нещо. Няма някаква идея за клип. Това не знам дали ще види бял свят, това видео. Дали ще остане просто в хард диска за винаги. Защото нямам някаква идея, просто трябва да стигна до Княжево. Не точно до Княжево, трябва да стигна до вилна зона Килийките или Килиите, което нали само по себе си звучи доста интересно. Ама голяма част от този маршрут вече съм го взимал в един клип, така че затова няма много смисъл. Ама ще ви ме пуснал го този клип, сега да се снима, защото човек знае ли откъде някой ще изкочи, нещо куки мога да има, нещо интересно мога да се случва. Куки-муки, да трябва някакви засичания да се случат, да има стрит файтинг, откъде я знам, нали? Мога да има някакви неща. И затова пускам клипа за контента, защото контента си е важен. Имаме светофар за колело! Имаме светофар за колело! Аре бе! Дай го тук, тъп. Аз се занимавам с тия умрели си щефари. Дай ги от тука. Тасвам ми вече, мръзна ми. Само си губа времето. 20 минути седят, за 5 метра става червено моментално. Дай ги от тука, бе. Боже мой, не знам дали камерата видя този дядо какво направи. Това беше дядо човек. Засече колите, просто си мина така най-нагло. Холи фак. После що нали хората не харесват тротинеткаджите, ама в наша защита то беше много дърт. Ама то беше много, мечичатия дедати беше това и ги правише глупости. Мамо, не мога повярвам, че направи така селения това. Поне беше нещо по-бързо, така експедитивно да го беше направил. Айде малко скорост тук да вкараме, малко свобода, holy fuck, тази от този участък там ми се доумря ми се. Светофар след светофар, аз не мога да седиш и чакаш, аз ще се побъркам. Искам да флексна на приятелите ви колко бързо ще стигна до Килийките, до вилна зона Килиите. А ви са по-отвратително направени светофари, не мога повярвам, че всички ме хванаха. О, боже мой! Тук на тия ръбче за всеки случай си дигам изрядницата. Да не спукаме гума случайно. Макар че живи и здрави 6 месеца, 400 плюс километра, не съм имал проблеми с гумите, ама също така и си ги поддържам напомпани постоянно на 400 бат, 400 какво, не знам какво се опитвах да кажа. Или скутер по тротуара, истински скутер, то беше голям скутер, голям, а не ти беше everyday скутер, average, това беше дагай скутер и си крузваше в вела, не на велоалеята, крузваше си на пешеходната част на тротуара, не на велоалейската част дори. Няма лошо, оранжево М3. Да се иде, бас. Няма друго V8, кой V8 избираме? Corvette C8. Не яд седа на 40 плюс тротинетката. Защото трябва и да се прибера после. Нали, разбира се, после ще ми е предимно на даунхил. В момента ми е на uphill и ще е различен разхода на батерия, но все пак. Ама ако наистина исках да икономисам, нали, разбира се, нямаше да карам full throttle с два двигателя, ама карай. Ето тук
блурнем. О, какво стана? Оп, леле, какъв късмет, какъв зелено. Каква зелена вълна фана пътища. Какъв късмет, толкова се радвам. Оп, тук вече слезне. То тук си има вело, еле, ще стана. Тук въобще не трябва да се слиза на тази велолея. Така мога и разпознавате, като има велолея и пресичаш, тогава не трябва да слизаш от тротинетката. Ако няма велолея, тогава трябва да слезне. В 90% от случаите тия пешеходни пътеки са обозначени с жълто. Тук не са. Всъщност леко са. Сензорен бутон. То път светна, защото той харесва да не светка този сензорен бутон. Стана зелено за мен. Доста бързо браво, мерси. Оп, десен завой. И трябва да влезнем. Вау! Тук през кърлежите да мине. Добре, тук е. One wrong move и съм трепан. Едно бързо. Боянската резиденция и също така голям футболен такова стадион. Не помня какъв беше това. Ето национална футболна база. Доста пенсия тук. Има спящи полицаи за пешеходците да не бързат много. Да не ми бързат много. Тук със сигурност мога да зацепя баря по-бързо да се движи. Защото дори не е толкова зле пътя, ама нали пак казвам, аз трябва и да се привара. Имаме още да катерим. Това не беше цялото катерене. Това защо идва срещу мене? По това визирах гол дете. Имам чувство, че това не е прилично. C5 корвет. Какво се случва? Деня на корветите ли е? Не се случва всеки ден да види. И C6. C6. Красота, бате. Трябваше да го питам кой е това, какъв C6 е, брат. Да им покажа, че разбирам от автомобили, да ме харесат. Батковци, вижте, бе. Да. Гледай колко пада батерията, като сме на склон нагоре. Ей това къде говорих за пешеходните пътеки. Ей, това е пешеходна пътека, къде трябва да се слезне. Защото не е велоалейна пътека. Разбирате ли? Велоалейна. Разбирате, не сте ретарди. Макар че има много хора, които не схващат това. Тяхната идея е, че това велоалеите са някаква теория. И не схващат, че може да минеш там. Позволено е да не слизаш. Не винаги трябва да слезне. Да минаваме през Ориндж Каунти. Тук са асфалтирали, ти си луд. Значи тук този път беше... ето какъв беше преди. Така си беше и там. Спирам зад двигател, че тук ми трябва малко повече контрол. Май ще стане нещо от този клип, бе. Да, как се пребивам тук. Леле коляното ми. Измори се от каране, лут ли си? Мога да стане нещо от този клип. Някакви циганийки се случват. Да. Тук е як, защото ако паднеш ще се излюлиш още повече. Няма само да мине с кислородна вода да се чистиш, трябва да ти махат каманяци от тялото после. Как се хлъзга. Каква е тази река, бе, брат? 36 градуса навънка, тук има река. Го е в това. Сериозно. Не.
Добре, че после някаква мръсна кауза да... Така не прах навсякъде, за да не ми се... Да се изчистят бързо гумите, нещо не мога да говоря днес, нещо не ми се получава. Да не се изчистят, да засъхнат. Нагоре. Няма лъжа, тук беше леко риски в момента, да, по-или опада на 49 тук на този склон. Аз по-и как, леле, после ще се прибирам по инерция. После трябва да се прибирам по... Ще изключим без двигатели, да не харчи ток. Дисплея да не харчи ток. Ей тука. Тези улици, те хората и от София не са идвали тук. Мисля, че това е екстремна експлорация. Аз го знам този път и не ми е интересен. Макар че за първи път го карам с тортонетка. Ето тук си прекарвах, имам едно видео как прекарвам едната ми кола тук без спирачки. От тук прекарахме, защото няма да има полиция и ако трябва аварийно да спирам, един приятел караше пред мен и щях аварийно да спрах него. Това го има цялото на клип в канала. Опа! Тук не мога да фаря сцепление. Тротинетката на тия павета не мога да фаря сцепление, тя не мога да ме издърпа отгоре. Два двигателя, човек. С сериозни склонове. Леле как ми се тресе живота. Леле как ми се тресе живота. Тук няма и път. Боже. Сега ще правим нещо, което е малко по-екстремно. Да ще излезнем така. Няма абсолютно никой отгоре. Влизаме на пътя. Това се нарича панорамен и тук е много лош асфалта. Да, аз съм на половина. Ама това е окей, защото аз я карах. Направил съм и някакви обиколки. Не беше фулли заредена тротинетката, така че чувствам се конфидент, че ще успея да се прибера. Се вижда колко тия бързо, така че не ме присъединя някой да ми дойде отзад. Това малко съмнително звучеше. Притеснявам се някой да ми дойде отзад, нали? Според зависи контекста как ми идва отзад. Аз виждам от тук. Опа! Тук трейловете, каменяците. Неоптимално с такива камъни по пътя за такава тротинетка с такива малки доменца. Леле. Айде. Twin Turbo. Леле, не трябва да скачам, толкова са изморени краката. Нещо не съм в правилна позиция за този трип. Какъв то спящ полицай, това е ново. Еба ти ръмбе с тия спящ полицай. Не ръмби ме! Аре, регенерираме малко ток. Леле, поне един... Не. 47 см спестихме тук що. Така де получихме от това регенериране. Това е много сериозен склон, човек. Много сериозен склон, тротинетката много се мъчи. Много се... Не мога да... Аз сега как да го покажа на камерата, да се види това колко е сериозен склон. Бати, кокири, за това G2 Master, пичове, разбирате. Тия къде ме питаш, що не си взе G4. Това G4-ката посмъртно не мога да качи. Дори да си лек райдър. Аз не съм. Аз съм 83 кг. Pure muscle, разбира се. Само мускул, няма нищо, брат. Няма никакви дюнери в моите душа. В моето тяло. В моите душа има дюнери. В тялото ми има дюнери. Как не се гледа дюнери са? Аре, още един много сериозен склон. Огън. Стръгваме 15-14, едвам. Колко ми мразят повета. Особено в момента съм с фреши на помпани гуми, 55. Последно преди на помпам бяха на 37. И беше много по-мека.
Леле, пред си как дърпа тук. Врати ме губи! Ба! Тя затъва, бе! Тя затъва у снега. Това е с един двигател. Снега, да.